Това беше наистина голям матч. Добре, така. О, Фуф. Пара-па-пум. Така, с кой да гледаме? Каучо. Каучо. Давай. не, аз искам вас да гледам. Аз не гледах. Гледах през цялото време едно и също. Ето как се развива нашия човек. Тук Не, тук не гледай по-добре. Даниел. Развиваме се, а нашите противници какво правят през това? И те правят къщи. Как познах? Аз и знаех, че ще правят Мога да къщи. спидваш. Кои къщи, бе? Айде ще спидна малко. Я чай видим къде строят. Къде строят? Кое? Те идват тук да строят. А то вълка го наби. А те пращат по двама да ги еба. По двама. Каква история? Сега вече тук... Не, тук направих и аз. Тук. Тук се преба. Чакай. Аз не помня. Коя игра беше това? Не помня вече. Как сте го нагласили, че по-работник Да. зад неговата стена? Лова Точно. неговия, той мова моя. Той имаше двама майка му стара. Бурак. Тук е много забавно. Сме тук 2 дена чука стена. А миналата игра не беше, аз си мисля, че това беше преди 3 години вече. Това ми проми мозъка тази игра. Така. Бияте се яко. За тия прасета. То затова ли Даниел Да. вика, ама те са там, където не Те са трябва да повечето са. тук. Свинете взеха малко, ама няма. Нали ви взехте другите, бе? Не ги взехме другите, ама тя свинета ги... За 3 свиня. Виж тук биш му дървата, да строи стени къщи. Така, изхабил. Tu виж какъв е хитър като гущера Димитър. Отива веднага да вземе тия. Именно. Знае той, знае. Ти представя ме. Как си? Не, добре съм. Ти даваш Малко много се пребах работници. с това, Няма да как им... ми умря това. Не знам. Що така ги показва? Не. Показва работници. Так ми още един път. Джон. Или Джони. Няма. Слави наводи на работници и с Лилавия. Не Лилавия, ами това до мен. Бурак. Бурак по мъртвипана. Виж тук направи чак Сра. тумани. О, една къща, worth it. Убимо 2 Къща къщи. и втора къща. Аз се надявах да го стъкна нещо. Да му е тъмън една къща да му липсва. Представяш ли си? Да, На това строи. ниво. Значи може да бъде. На това ниво е възможно. Тук е само развитие. Да. Аз ви кажа, как се печелят игри. Никаква единица няма правиш до 300 минута. Между другото и тук, където ми беше, те изобщо не ме намериха. Каза, забави екшен, тука- има ли екшен? Ема то скаут. Ама тук ако бях докарал един Ще работник, Какво? да беше направил... Пак трябва да скри сградата някъде. Ама 2 таблета. Тук да беше направил. Виждам му, чупиш. Как са нещата Добре. сега? Вече втора база. Трета. Как втора? Охо. Къде втора, бе? Тук има маркети, наляво, надясно. Педалския билд направих. Какво искат? Даниел. За световно. Я да ви видя сгради. Вие колко бази имате, бе? Даниел има 2 само. Колко Толкова ли бази имаш, имате? Даниел? Даниел взима 2, аз вече четвърта правя. Аз имам... аз имам 3 тази игра. Ще имаш ти. Дай видя тя колко имат. Те? Колко има то Миндил? Той вече Има. замък прави. Къде му е базата? Няма база. Няма Къде? база, той му е втората база. Аламер. Той е.
Къде Той са то базите, прави. питам. Значи ние сме по-добри. Такива трябва да ни пуска, значи. Не такива, ако ни се падат, Кой такива? Аз само за бази играх по-бързо. Той има бази да го е. той има 3 бази. Аз буквално на секундата си пусках това. Почти айде. Като се включим в началото. Айде да видим колко са добри. Къде е екшена? Няма още екшън. Екшън от немалко време докато бъде екшън. Ти тая база можеш по-наблизо да я сложиш. Защото иначе... Ще. А ти за Тя се ферми забуда. сигурно. Тя се забуда на врага Ага. тази. Добре. На съюзниците за Да, ако имат мапхак. Нищо става, при вас какво става? Той тук си подготвя разни работи. Не, тук събираме. Това тук е. О, чакай сега, дай да видим, дай да видя. Влизане и тук така на Почва изколика. 10 найта. Ви имате повече, бе. Как ме сколиха? Има Ама повече, има, ама- Да, има ама- пайкове. Пайкове тия са японски пайкове. Какво виждат по-добре, ли, защото са с пресвити очили? Защото има 25% по-бързо. Ей, Биене. бъде имиджите. Те с- Малите ви набиха и. Замъка. Тук е било интенс битка. Дай. О, Влезнахме. Те биха пак. как е да видим? Раба е било. То трибутишет ли кой е това? Що стои така? За да пази отворено. Това е умишлено. Да. Ама И поубихме някой друг работник пак. пак поубихме някой друг работник, така е. Как Кой сме ни тук с е работниците? Да 78, видим. 82. О, Къде Калуян! е? Къде сте, бе? Калуян е... Една и милитари единица нямам. Една милитари единица. Има бе, Как? да видим. 3 Да, 3 найта. найта имам. И тук почвам да правя конкистадори вече. Тя нещо на бомбата. Той сега ще дойдат гъновите. О, опи. Спейториите. Така много обичам да ми пращаш. По Фей- 3000 гола ти храна веднъж. Тия фейтори. Да, между другото, так му я бях закъсал и трябваше да продавам от маркета, ще да ме забави. Тя и почна да спама паладини. Рано сигурно трябва. Това време може. Явно. То тук почна да ме цепи. Добре, сега как ми вижда това? Как ме вижда замъка? Има кула. Това е тази кула тук. Тая е твоята. Да е неговата, ама тия виждат много. И за какво виждат? Сега като се движи на кула. Най-повече има. Такива. Иска То история. само. Но той ние ги цепим, няма само те да нацепят. Кой нацепи, бе? Тук отгоре беше идеята да мина и да го набия това, ама... Аз после гледам има една дупка там, т.е. две дупки. Едната нормалната и някаква друга дупка и капе. Какво стана? Къде са поети тази дупка? Хубаво, че кал, че има 10 замък. А, не. Не, бе, Едната. не един. Още нямам. Аз имах 3 най-много по едно време, а той ми ги чупи с трибушети. Баси. Иска история. Трябваше да ги правя по-назад. Мапхака. Това нашо ли е? Това си ти, бе, Калчо. Мапхак Аз ви съм. показвам къде е маркета. Аз съм с мапхак. Ти си с малхака. Той не смея да щупа даже стените още. Защото не Криеш. знам какво има. Виждах и тия Конкистадори. пайкове само, виж. Да, Само да, и тия да. пайкове То, виждах. то това беше. Има два Не, има прямо някакви берсерка. берсеркари. Отгоре има един замък. Тук. Що има повече от мен замъци, бе. Това мисля, че беше Даниел дед вика. Сега тук идва и да му бием. Да това стъкнахме на това. На дупката. Как се стъкнаха, а? Империало. И аз викам, идвам. Ох. Па. Ти изглеждат толкова брутални.
М. Я събереш ли още толкова си? Не знам как стигне нещо да те... Ни паладини, знаеш как стигаха. Все едно нищо не ги удари. Ако са много, Бе. Ама и паладин. Той тук му минава цял век. Сега си викал, тия паладини няма ли да ги тука ги апдейтна? също е паладините. Тук му счупихме за един замък. Представяме ме тук Един то. зал. Готвят са двете. Защо е Тук берсеркери. водим студена война още. Да. Убиваме само синици и трипим с трибуши. Ето го, гледай сега какво Ох, майко! Е тук вика, ела, и аз Я. идвам. С тия скалото е кариера, момче. Не мога да мине. Ето колко ги бяхте стъкнали, би, ще да е идеално. Даде калтовете отпреде, другите отзаде. Виж сега, тук се стъкнаха. Тия отзад. О, гледай долу какво става. Ей, тук стигна били. Виж тук какво става. Оба, навлизане. Тук аз ги стъквам. Не, тук не беше тук стъкването. Тук ме понабиха малко. Ма хубаво, че беше между заметите. Вълки ги е пратил баш къде трябва. Да. Аз малко и не гледах какво се случва. По едно време. Ами сега. Не, тук сега нищо. Тук нещо на проект, ама не помня какво. Той ако си мисли, че нещо ще... Да са с два берсеркара. Тук Аз не през знам. това време. Ще навлиза. О, кавалири. Те още измират като куче, ма. Не са. Като станат на Оле, Слави има 150 вилджера. Ние тук отпушихме, влезнахме и слави горите там. Такова. Горите лилейски. Той това няма армия. Какви гори? Той имат 160 селянина. Да. 200 от 150 популация. Аз се чудех, че не съм напълно популация. Що не ги биш? Що не ги бия? Без тъпотията. Това си ужаса. Там тук какво става? А те отгоре? Защо не ме набиха? О, тук 5 слона. О, добър шот. О, още един шот. Оле. И аз тук викам, сега сигурно ще ги избия. Ама... Да, и твоите за мен. Копия там. То какво масира копия? Масирам, аз като масирам конница, то му е... Тук през това време. Надолу. Вално настъпление. Тук съм отбил малко аз. Дал съм отбой. Какво падна замъка? И ти направи два други. Той падна с трибуши ми да. Тук не бях готов да поема в армията му. Тук през това време, да, понабиват ма. Помпите. А добре, тия, ти просто си ги върнал назад. Бях тръгнал към Калян, нещо, че после пак ги завърнах. Защото той Калян ги си изтрепа. Докато се придвижат тия... Те са супер бавни и те. Аз ги кликна там да отиват надолу, те половин час по-късно не са минали половината път. Още като кумши. Тук битката е още за селени. Няма много армия. Май. Май. О! Пиер си ми 700. пратил. 700 пиер. Камък. А това някакъв замък съм стрелял пак. Такава ти е била работата, май. Замъчна. Да ме ги убива. Това как си... Тия са идеални нубове за нас. Трябваше да им пишем ре. Айде, пичуе, да си дигнем самочувствието. Да ме биям още един път. Те... Стига само не са съпадали някакви изверги баси. Обаче то на макс на купия носци. Да. Ма така де. Той вижда
Конница, що да не. Да. Ма ти продължаваш да му сипваш конница. Ами аз се е тия и викам, сега ще го набия, ама... Да, Те са много малко. малко са. О, Е, това да бях. Е, това ако имах. О, той ти е пратил... той е наблизо. Той ти е пратил от викингите, малко. Да усетят какво е улово. Пак ще ми трепи замъка. Виж го е. Преди Аз си пуснах апгрейдите даже за хитпоинти на замъка. И от кесъл, нали има апгрейд за 1000 Тук даже HP влезна. на замък. Всичко пуснах за апгрейди. Айде, Е, колко че не е тръгнал нещо друго Так. да правим само тия копия. Мъка щеше да... Той какво има то? И пък турни 5 камък тук на две стени, гледайте са две блокчета за... Какво има то? Има ли някакви други сгради? Аз си викам, сега тук го залисвам, през това време Даниел ще го набие. О, голямата битка, голямата битка! О, тук става, да, тук има мелето. Трибушети бият по трибушети, те стрелят. Тук между другото му влезнаха някакви педали. Много интересно как той си оставя половината армия тук. Той иска ми би трибушети. Аз как ще там цялата армия горе. Даниел идва с 4. Всичко е тактически насочено. Тук между ми изби сумати работник. Аз правих 50 там центъра, така че. Тук пак се чудим. Ама аз викам, добре, сега ще направя някой друг слон. Той слона умира. Той слона умира. Два пъти. Твоите Даниеле къде отидоха? Да, надолу ги бях тръгнал пак. Айде всички нагоре. Тук 3 дена обикалят. Орган гъна мама стара. Там като видях, че се сбиха, тръгнах надолу. Той иска екшън. Тук два юнита ми изби 10 работи повече. Не. Ето виж, тази база беше за бейт. Ако ги беше сложил вътре работниците. Аз това го видях сигурно 10 минути по-късно. Тук викам, айде сега да видим. Ще купя нос. Силни са, да му се не види. Те скорпиони ги набиха обаче. Едното за другото. Нали моята армия е 5 пъти по-скъпа от тяхната, де? Да, ама. Даниел прави парите. Какво става, Те още ми бият някакви селяни ми бият. Добре, де. Той е какво? Зеления, аз не го видях цяла игра. Той само развива ли са? Нали паладините от него? Това го е пускаше някакви паладини, да. Да, ама сега в момента... При мен дойде по едно време, ама то. Сега в момента го няма никакъв. Защото сме най-добрите. Освен да им е казал, момчета, след първия час ги почвам. Колко работника са всички? От моите стратегии. Сериозна битка се води. Един срещу всички. Так му дойдава. Да. Нямам време да се занимавам с някакви аматьори. Конквистадори. Ти какво кажеш? И твоите сега ще падат. Ще ми трепеш замъка ли? Пам! Айде! Никой с чакай, конквистадорите. тук беше стъкването. Чакай, гледай, тук про стъкването. В кавички, да. Де са? Аре, що ни идва? Виж как го чаквам на дъвките да ме. Той може да си делитне стената. Може, ма не се сеща. Така цяла игра. Поред тебе, забавно ли ми беше? Напред-назад тия.
Не, пазил всеки какво. По едно време 60. Тук викам, давай. И му ги спонабих. Като зеления лайс. Да, колко са работници? Ще са 90-70. Това има много е. Те имат твоите. То зеления има супер много работа. Да ни ме пращал ресурси просто. Ето, боя. Печат път за някой паладин. Гледай, е тук. И чекалят. Май не влиза. Да, и те се появиха по едно време. Мама му стара тия. Аз през това време тук на 5 пъти, на 5 места го Чакай, виж просто тъкването, виж, долу на стената. Давам. Сега тук. Той колко учени гледа то. Май тъпя по-един не умира две. Няма. Сега ще виж горе като Учтия са 50 юнита, че ги убиват. Тук го напанахме тук. Слади. Тук ма понапъна той, нали? Иначе аз му избих бая. Аз тук ги обърнах. На замък. Обръщалка, той замъка, той не стана. Тия паладини. Нещо четва ги. Че ще го погазва. Бах ти паладина. Умряха два какво. Между замък и 20 юнита. Аха. Тук е още паладин. Оставете откъде да. Много отзад. Тия 17 на 60. Гледай какво става, гледай така. Мале, те нищо не правят. Те са всичките, да, ама. Ти даже са стъкнати. Добре, бият ги, ама не много. Майко ми. Изби половината. Три пъти по-малко. Получите от другия отгоре не са вече сетил на време. По-трагично щеше да е. Да. Баси ужас. И се едват и тия. А толкова на 150-20 работника и тук са падирахме калта. Тук и аз дойдах с тия, ама да. Пак ги понабихме, какво? По-упахме ги. Той тук нещо реши. Той искаше първо и тия требушетите. Той би по требуши. То всяко за да е по армията, няма ли да ме изби? Изби като куче, ама. Пак не го изби. Макар че слави конниците не са ли? Писа. По-добри са малко. Не, от неговите не са по-добри. Ама уж не са толкова азиан, ама. 165, 14, 4. 192. Малко по-силни. По-силни са неговите. 2-3. 3-3. Ама аз имам едно отгоре такова. Да, но той има 30 кръв отгоре. Той има 30 кръв отгоре. По-силни са неговите със сигурност. Какво беше това? Това беше играта. Баси. И да гледаш и да не гледаш. По едно време се сети да прави кирмишери. Срещу стея. Тук, дето викаш, прати... Да. Кон. И после дойдоха май още паладини. Тук викам... Той синия... Ще го набия. С тия коне, бе, са. Кои? Твоите. Моите ли? Те са специални. Саварис. Саваран. Ма какви са? Срещу конници? Срещу стрелци са. Те са като паладини, ама са такива срещу стрелци. Само персите ги имат. Ама... Той не правеше стрелци.
Няма значение, пак горе-долу ги бива. Тук викам, така ли е, аз имам и слонове, имам и конница, И антистрелци имаш. и антистрелци имам. Викам, един замък, ако не бутне и тъй. Това май го няма. Той е вече изнемощял. Ама то през това време тук бият. И Даниел сега трябва такъв, не знаех дали да бия синия, да идвам да му помагам на Даниел. Викам, той сега синия ще се предаде. Ще спечелим играта. Баси. Не. Аз не си бяха толкова слаби. Те мислех, че бяха слаби, ма не бяха. Не са толкова слаби. Не, на зеления просто му трябваше много време докато се развие. Ама развие ли са? На зеления много тъпарне. И през това време и тук вече го... Няма антиер армия. Антиер. Въздушници. Да, и сега ти другия път с въздушни. С уверни ще играе. Спого, тук е клоня винаги, няма страш. Тук битката по средата, гледай какво става. О, спами берсъркали и копиеносци, аз разнообразявам. Карвам на една втора единица. Теквам си всичко. Пробвам се на втора, трета. А той праща и при вас някакво малко. Праща. Аз викам, тук няма ли да ти ги разваля на теб тези? Няма само да стреляш. Малки битки. Ама виж като им... Един ломли. Да. Пак холодилки. Ето, горе-долу са ги таковаме, понабиваме. Да, 10 единици бият паладина, добре. Ясно е. 10 към 1. О, ти имаш паладини, какво? Не, бе. Тук ще е битка, май. Битко не е. О. Тук ти има кой да танква за тия. Като имаш паладини, викаш. Да. Между другото, берсеркърите имат някакви там специални работи. Да са много добри срещу паладини. Ми виждам. Хубавото е, че и тия са добри срещу мелета. Стадорите. Тия са... Те стрелят по един, убиват трима. Право тия антиер. Антиер има, да. Антиер има, как? Ама... Тия са пускават, ама не варят. Май такива правиш срещу тях, ама не мога правиш да го. Паладини правиш също. Паладини И скримише. Да. 200 кръг. Тук си решил на такава конница. Ама си ги оставили. Нещо да има... танкна там. Да. Шилд. През това време. Тук му ги набиваме тия. Тия сте ги набили вече, бе. И не особено. Ти постоянно си събил, Калчо. Направо. Тук му паднаха бая на зеления. Разни работи. И тук като намерихме тия работи вече. Тук някъде беше на... Тук. Неофициалното GG. Не знам, че нататък беше просто въпрос на време. Също синия го избихме, тъй че... Синия, да, беше ясен. Не, че не сме губили 2-3, ама... Кога, бе? Която седмица.
А то какво стана? Бъркаш. Набихме ли го единия или просто интернета му падна? Той тръгна. Не, тръгна си. Тръгна си. Значи, пак нещо сме направили, ама. Тук каучо, той ги бумка ги. Тук, където мен ме набиваха и викам, този замък сега няма да падне с тия. Направихме една координация. Това беше хубава атака. Виж, два слона, бая се го праскат, макар че този замък е бая апдейтнат. До 1 час. Бумтене е нормално. Прямо всички апгрейди. Тук Даниел викаш как падат. Те спрял на 3-4 пъти. Бре, как нямаха икономика да правят джини тя? То имаха злато, ама нямаха... То правиха пайкмени. Ние правиш пайкмени, само то правиш паладини и сега прави пайкмени, защото явно няма нещо. Защото сега имаше много такова. Еми даря, ама нещо. Юнит композишън им беше кофти. То хубаво, че имахме такъв разнообразен. Ние е композишън. Не като миналата игра, дето и трябва да правим конница. Да. Това беше малко такова. Той тази игра почна с снайпа и аз с снайпа. И влезнахме и копия са появиха там. На изколиха като куче. Да. Оспорвана игра си беше. Тия. Моля! Това ли беше? О, паладини! Добре, значи тя не са били тотално от... Не знам защо, но той реши, че решето е много голям. Явно. Трябва първо него да Така се ги обучавали. Поправи сега това. зигзаг. А то гледай, той нищо не е прави. Не нищо, ама. На пайкмените. Взехме ги. Това е което случи бяха там. О! Това беше преднамерена атака. Силен Сега тук ги използвахте. Викам, давай да се съберем с Каучо. Той да го нападаме от едната страна. Защото иначе... Това беше ясно. Защото иначе тук зеления, ако го чакаме... Топарата. Ама ти виж, ти си го понабил. Аз му бих 3 замъка. Просто имаше много гради по пътя. Виждаш ли как селените ми намаляха? Почнах да ги делитвам. То Даниел като праща ресурси. Да. Виж работниците по Ба си ужаса. Майстор си. Тук тия работници. То пак идва. Той правеше бая. Клеся. Не се отказва обаче. Ще ги цепнеш ли? Ох! Ай пак. Оле. Тук всичко измря. Да. Айде. Това беше по-бързата процедура. Пак сяде.
Ама тук Къде ти си си бил? оставил. Аз ги пресрещнах. Добре, добре. Това май беше една от Бурак, последните. демисионе. Тук май беше една от последните битки. Къде ти към отзад идват. И са си ни копия минах. Ето. Еми, добре. Да видим на каучо базите. Виж как са направени. Цак, цак, цак. Красота. Тук замъците, още- гледай. Има още бази. Това е буквално стена от замъци. Единия не е мой. Браво на Даниел. Тук имаме Браво, няколко момчета. замъка. Ево. Много добра Браво, игра. народ. Много ги набихте. Много ги набихме. Ти тук ги би като за трима направо. Аз играх с най-силния все пак. Гледай, ти бил си повече от всички. Браво. Виж то колко е загубил. От 800-650 аз съм му ги убил. Браво. Батимент Расес. Я приведи, защото нищо не разбирам. Това е сгради. Колко сгради сме унищожили? Ти си надумкал 50 сгради. Та е икономиката да видя. Това е колко Как е голяма 50? армия си имал. 121 човека, ти си имал само армия, бе, мой човек. Им накрая, да. А това колко сме убили, колко сме загубили. Еми, добре, Економиката. Кой е сякал дърва? О, суи. Всичките дърва нещо си всяка. Всичките дърва, как? А Пиер, кое? Пиер, това са камъни. Това е дърва. Фейториите, гледай какво правят. Тя той къде И бе, камъни. момче? Ти сигурно си генерирал повече камъни, отколкото има на цялата карта. Сигурно. Толкова дълга игра. Оха, и реликвите. Това са злато от реликвите. Три реликви. А това са замъци, между другото. Значи ти си имал 6 замъка. Да. Браво. Уи. Уи. Уи, мосю. Ево. Браво. О, до.